Здравейте от Израел, от Елеонския хълм с прекрасна видимост към Стария град Йерусалим. Днес е 18 април 2025 година, еврейският празник Пасха или Великден по-християнски. Аз се казвам Димитър Анастасов и искам да ви покажа нещо интересно и аз лично считам много важно относно това, защо вярвам, че края на света е пророчески предопределен да се случи през 2030 година според библейските пророчества. За целта написах книга с заглавие Програмата на ООН до 2030 година и апокалиптичния край на света. Алтернативното заглавие, което обяснява това заглавие, е 7 библейски причини за второто пришествие на Господ Исус Христос на 40-тия юбилей през 2030 година, точно 2000 години след възкресението му през 30 година от първи век. Сега съм дошъл тук, за да ви нахвърлям накратко някои от идеите в книгата ми, като за целта използвам разположението на 7 известни обекта наоколо, които са споменати специално в текста на Евангелието и имат ключово значение. Тези 7 обекта са, разбира се, основна туристическа атракция днес и тяхното разположение в ландшафта наоколо ще ви даде ясна представа за контекста на евангелските събития от първи век. А също така ще имаме и основа за разбирането на мистерията на времето, на второто пришествие на нашия Господ Исус Христос на земята през 2030 година. Това обаче ще бъде в последната част на тази презентация. И така, ще посетим 7 ключови точки, повечето от които са разположени в границите на 1-2 квадратни километра на картата наоколо и се виждат директно от тук. 7 обекта. Първият обект е тук на Елеонския хълм на 200-300 метра надолу, на северозапад от нас, както сме се разположили тук. Това е параклисът Доминус Флевит. Вижда се наполовина. Доминус Флевит на латински език означава Господ плака. Втори обект, който ще посетим в нашата обиколка, е Гециманската градина, долу в подножието на Елеонския хълм, точно до долината Кидрон, след която е и третия обект, който е ключовия символ в Йерусалим. Не се вижда от тук, защото е скрита за тия дървета, но Гециманската градина и известната църква на всички народи е точно там на едно, да кажем, до 300 метра под църквата Доминус Флеви. Така, третия обект, който е и ключовия символ на Йерусалим, това е храмовият хълм. На арабски това е Харам Ал-Шариф, познат още и като хълмът Мория, на който са и двете известни джамии на север, т.е. в наше дясно е джамията с златното кове. Тя е повече или по-малко символ на Йерусалим даже. Това е храмовата джамия, позната като джамията на скалата. На английски и викат The Dome of the Rock. И съответно другата джамия от южната страна на плаца на храмовия хълм, джамията с сребърното кубе в края, най-вляво, която понякога се бърка с другата джамия на север. Така, четвъртия обект, продължаваме нагоре по хълма в крепостта на Стария град Йерусалим, по тесните улички на Вия Долороса и стигаме в следващия обект в нашата обиколка, църквата на Божи гроб с двете сини кубета, които се виждат ясно от тук, точно между златното кубе на джамията на скалата и сребърното кубе Ал-Акса. Всъщност, даже на 10 часа от златното кубе се вижда, не знам доколко телефончето ми може да го фокусира, но се вижда това двойно синьо кубе на църквата на
Божи гроб. Така, тук в църквата на Божи гроб е бил разпънат и после погребан нашия Господ и след това на трети ден възкръсва от смъртта и вечно живее. Интересното, че и двете събития, и смъртта, и възкресението се случват точно под двата купола на тази ключова катедрала на Божия гроб в Иерусалим. Тя е всъщност светая свети на християнството, ако щете. И така, петия и шестия обекти са малко по-вляво, т.е. на юг от нас, извън крепостта са те. Това е, те му викат Давидовия град. От южната страна на крепостта, но няма директна видимост от тук, там е горницата. Това е мястото, където нашия Господ и неговите 12 апостоли ядоха прощалната пасхална вечеря и после той беше предаден, за да бъде убит на кръста на следващия ден в Гециманската градина. Също така, тук в горницата, в същата тази стая, се излива и Светия Дух на 50-тия ден след възкресението на Господ. Това е било юбилейният ден, 50-ти ден, това е празника, 50-ница, 50 ден след възкресението. И съответно, шести обект, който дай може да успеем да посетим утре, на около 10 на километра на юг, да речем 2 часа път пеша, е градчето Витлеем, където, разбира се родил Господ. Днес той е квартал в покрайнините на Иерусалим, защото Иерусалим е много по-голям. Днес някога е бил много по-малък. Това е някъде там. Не е далече, но се минава през палестинската част и изобщо повечето от християнските обекти са, за съжаление, попадат в палестинското гето и това е проблем. Така, тези 6 обекта са на запад от нас, на Елеонския хълм, а тук точно на върха му, малко по-на североизток от нас, на може би на 300 метра малко по-нагоре и параклисът на Възкресението. За съжаление не се вижда от тук. В момента нямаме ясна видимост. Ако даде Бог, ще го посетим след малко. От тук, от най-високата точка на Елеонския хълм, традиционно се вярва, че Господ Исус Христос се е възнесъл 40 след Възкресението си през 30-та година от първи век. Тоест възнесението, не Възкресението, Възнесението на Исус е точно 10 дни преди изливането на Светия Дух върху учениците му на Петдесятница. Така, продължаваме на запад, по западния склон на Елеонския хълм. Това е вече от другата страна на хълма, ясно, че няма видимост от тук, през кварталчетата Витфагия и Витания, където са живеели Марта и Мария и техния брат Лазар, когато Исус Христос възкресява, който също е бил погребан някъде тук, наблизо в това гробище. И като пропътуваме, да кажем, едно 30-40 км през скалистата пустиня по пътя от Иерусалим по посока на Ерихон, това е на река Йордан, стигаме до източната граница на Израел. Там е, където Йоан Кръстителя потапя във водата Исус Христос в началото на Евангелието. Тогава, когато глас от небето прогърмява като светкавица и казва на всеослушание на учениците, те тогава са били ученици на Йоан Кръстител, после стават ученици на Исус Христос, гласът от небето казва: този е моят възлюбен син, в него е моето благоволение. Това е Матей 3 глава 17 стих. Така, всички тези 7 обекти, с изключение на Витлеем, който е доста по-на-юг от нас, се намират по една почти права линия на картата по посока запад-изток. Ако видите на картата, те са разположени на една линия горе-долу. Това, което ще имаме на ум, когато ги посещаваме. Така че останете с мен, за да чуете разкриването на мистерията на времето на второто пришествие на Господ на земята. Това, което имам предвид, са пророческите думи на Исус, произнесени точно това място тук, през
30 година от първи век и записани в Евангелието на Матей, 24 глава. Това е било пасхалните празници през 30 година и така започва 24 глава. И когато Исус, цитирам в момента, и когато Исус излезе от храма, който е бил там, където е златното кове, и си отиваше, значи, той фактически е нощувал тук от източният склон на Янанския хълм, при Марта и Мария, там са нощували с учениците. Когато Исус излезе от храма и си отиваше, учениците му се приближиха да му покажат сградите на храма. А Исус им рече: виждате ли всичко това? Истина ви казвам, няма да остане тук камък на камък, който да не бъде сринат. И когато седеше на Леонската планина, дойдоха учениците му при него насъдне и рекоха: кажи ни, кога ще бъде това и какъв ще бъде белегът на твоето пришествие и за свършекът на света. Така че ще отговорим на този въпрос на учениците сега. Кога, а също и защо, според библейските пророчества. Това е всъщност и обекта и темата в заглавието на моята книга, която съм публикувал с Божията помощ.